Здравейте хора, вие сте с This Gaming, извинете. И сега ще играем Uncanny Valley, като тази игра просто ме вдъхновява. Абсолютно винаги съм харесал тази игра. Никога не съм я мразил, тази игра ми е една от любимите инди хорор игри. Ако ви изглежда много тъпа, така пиксела, много е яка наистина. Наистина е адски невероятно яка. И няма какво да плей направо, пускаме, я. О, гъм. О, супер. Добре. Играта буквално се развива в някакъв музей. Поне аз това знам. И това таки много ме впечатлява, нали? Окей, братле. Значи стрелям с Р, разрежам. Добре. Надявам се някой да не излиза, че играе игрите. Някой шар ли за... О, мага, започваме като кошар явно или просто спиме нещо. Не знам, братле, ти ми кажи. Ели си кошар, бе? Що не мога стрелям, бе? Така отпъждят. Еми, братле. Не знам дали можеш печеля. О, ето ти го столчето. Да, той ми го каза. Виж това, бе. Мерих си клещи. О! Как бе? О, съсе. Вижте ни, бе. Аз съм дядо Коледа. О, знам, аз съм много хакнат. Какво става? Чакайте, каква е тази музика? Паднал съм от леглото. Еми, надявам се, братле. Айде. Идвам. О, но, ще влизай в КНФ, бе! Влизай! Какви сте вие, бе? Елате, бе! Чакайте! О, започваме. Хайп! Хайпа е голям. Ти тук ли си седял, бе? Тичам. Ако още един път не излезе някакъв такъв. Ай. Еми, спре агент. Окей, бе. Точно така. Много благодаря хората, които са направили играта. Играта въобще не е скъпа, между другото. Аз между другото взех на намаление, така че... О, аз съм на спирката. Аз съм Далун на спирката. Мен. Гай. Какво да направя, човек? Майнкрафт, Майнкрафт. Айде. Айде, бе. Малко посред. Къв си ти, бе, дебел? Хай. Чел. Аз се прибирам. Не искам с някакви дебели се занимавам. Си си някакъв отлъща, бе. Чакай малко. Може ли извади пищак? Не. Никаква идея. Не.
Добре, бе, добре. Абе, спокой се, бе. Ама аз не искам. So, now it's work. Не може да закарам, искам. Ако искате, мога ви превежда, ама искам да разбера в друга. Great, I can sit on my ass. Браво! Браво! Идеално! Супер! Браво! Това беше невероятно. Ела бе! Ела! Вау! Каква интересна сграда! Да, ето това е музей. Давай, това не знам дали е точно музей. Чакай малко да си почеш ухото. Много бързаш. Идвам, пичага. Добре. Stay behind me. Искам да прочета какво друго е това. Ето тук. Okay, let's have a quick look. Добре, бе, супер. По-бързи съм от тебе, бе! По-бърз ли съм, бе? Ей! Добре. Мерси. Добре. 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 Do it. No need to portal. There the door. Ahead. По-бързи съм от тебе! Долу си мизерен, бе. Се ми си почисти, бе. О, сейф. Не може ли по-надолу в тази игра? Не ме разбирате. Добре, аз малко посред. This is it, there's a couple. Super. Go to your room in the bed. Get your gear in the closet here. Are the keys? Aha, да. Яй, даде ли ми ключа, бе? Си, братле. Чао. Няма да ме видиш, аз съм Стики Ники. Искам да отида до туалетна, не. Искам да отида до туалетна, бе. Стики Пики Лайф. Oh, did you see that? Айде, бързо! Ай, в колата. Не мога ли да кара, бе? Не мога ли, бе? Ей! Добре. Стана тъмно, аз си ходя, Бам, бум, бам, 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 бам. Дядо Коледа има вагбан. О, това беше добро. Дам, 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 дам. Дядо Коледа има вагбан. О, hi. And I had company. I'm the new security guard, Tom. Nice to meet you. Не сега, бе, Том! Абе, къв Том, бе? Аз съм Саво. Така ми скане си името. Саво. Аз към Саво. Моля ви се. Абе, гледай го, бе! Къв си ти, бе? Аз криям долу. Тук не става нещо. Тук се крия.
Абе, чакайте малко, че много начита са какво става. Искам... Така, като мине този диалог, искам да ви кажа нещо. Добре, сега искам да ви кажа нещо много важно за това. За играта. Надявам се... така. Той на кой етаж ни каза. Ама защо не гледах, бе? Ей, идиот. Идиот. Тук сме били. Може да си дадем едно душче? Не. Искам да се видя в предалата. Добре. Дрешника. О! Не искам да стрелям. Как мога да се осветявам? Защото гледаме, че имаме фенер. Но сме симпатични, нали? Какво чак да казвам нещо другото? Че и да не ви харесва тази нова поредица, не знам. Надявам се да ви хареса, защото тази игра ми е адски любима. Вижте какво е. Опа! Шифта, нямам копче за шифта. Искам да си ходя. Не сме ли били тук, бе? Този много бързо се изморява, това ме дразни. Хайде, да. Нига, може ли си дам някакво безалкохолно? Не. Може да влезам тук? Можем! Искам една закуска. Може ли една закуска? Закуска! Тук вече става прекалено. Пожарогасител! О, има пожарогасител! Но за какво мога да ми е този пожарогасител? Я загаса на пожаре. Добре сте. Айде! Се изнасяме и да ходим в онова място. Аз съм много хайпнат. Хайп! Так да си го впусна. Но не знам как да си пусна тъпото фенерче. Добре, просто ще тичам. Абе, искам да разбера как. Чекайте малко. Space F. Добре. Мерси. С F си пускаме фенерчето. Какво друго можем да правим всъщност? Time, Inventory, Flashlight, Pickup. Значи с да. Много това не чака колко време нещо си. Чекайте малко, искам го натискам. Добре, имаме доста малко време до там. Дебел? Защо си тук, Дебел? Защо не си тук? Аз да обичах. Колко е часа? 10 часа. Добре. Защо, Дебел? Защо? Аз пецах. Добре, там има ли нещо? Тук е склада. Аз не искам да ходя в този склад.
Обичам складове. Мрази ги. Мрази ги. Първи етаж. Там. Натам ли натам? Айде натам първо. Тук проверяваме нещо. Не може ли се надиграя на CS? Мога! Чекайте, здравейте хора, вие сте с This Gaming и сега ще играем на някакъв не бе, АЦ. Окей. А ви? Добре. Нека просто се махнем от тук. Искам да го изключа. Изключи го! Добре, това е стаята. Тичи по-бързо, момче! Давай, тичай! Абсолютно едно и също се повтаря. О, тук записваме аудията. Чекай малко. Бейбе! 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 Идеално. Това беше най-великото аудио. Какво взехме? Ама, не искам го. Hello, Doctor. Hello. Hello. How are you Costa. feeling today? Добре. Fine. It's fun being with you. How are you? Busy as ever, I'm afraid. What do you think of your new home? It's perfect, Doctor. Is there any way I could help you? 2013 We're going година. to be seeing each other Това quite a преди bit 3 over the next години. few weeks. I'm hoping that you can cooperate with me and answer some questions. Of course. Let's begin with some basic questions. What day is it? It's Monday, Good. And do you know the time? 10:05 a.m. Great. And what's the square root of 3,844? 62, Doctor. Impressive. Where are you from, dear? Can you remember? What's your name? I feel... Answer my questions. What? По-спокойно, бе. По-спокойно, бе, докторе, бе. Ще дойде, ще набия. Sorry. I'm fine, Doctor. How may I help you? Hello, Doctor. Не, бе, не. Hello. How are you feeling today? Fine. Аз можел съм да го пусна. How are you? Busy as ever, I'm afraid. What do you think of your new home? It's perfect, Doctor. Добре, аре на втория етаж. Втория етаж трябва да има някакви чудовищни глупости. Това чудовище ли е? Казайте, господин Лампа! Къде е той? Къде? Къде? О, дали мога да играя някакви игри? What? What? Само това ли, бе? Това ли дойде на този втори етаж? Това е игралната зала. Окей. Явно това по-скоро не е музей. Това е някакво нещо друго. Тук има ли някой? Ако има, отговаряй на въпросите. Отиваме в кухнята. Какво за? Добре. Айде, добре, тук няма нищо. Искам да взема тази бутилка, пия малко тук, да се облада има. Ако искаш е така си легни направо са. Като толкова пъхкаш, окаш. Това как прозвуча като толкова пъхкаш, окаш. Защо винаги с такива прости прозвучават? Добре, третия етаж. Третия
трети етаж. Включваме компютрите, ще играем цяла нощ, цяла нощ, цяла нощ. Цяла нощ, казах цяла нощ. Казах цяла нощ. Що този... Какво става? Умря ли? Умря ли? Стига, бе! Умря ли? Не, той май заспа. Аз? Къде съм пак, бе? Искам съм полицай. О, сейф. И добре, хора, добре, ще имаме сейф. И до тук спираме епизода на Uncanny Valley. Дано да ви е харесал. Благодаря за играта. Благодаря за гледането. Това беше всичко от мен. И чао!